Детелин Делаклиев, последният световен шампион на България в бокса при мъжете. Дългогодишен капитан на националния отбор и един от хората с най-неподражаем и отличаващ се стил. Той покори световния връх през 2009, а днес вече покорява върхове като треньор. Но признава нещо. Мисля, че когато бях спортист, беше най-хубавия ми живот. Година и половина, откакто създадох този дом за спорт, не само за бокс, чувствам се добре, понякога малко уморен, по-уморен, откакто бях спортист от другата страна. Не съм вярвал, че е толкова трудно и да влезеш в на всеки един главата и тялото, да можеш да го накараш да тренира и да те слуша и да изпълнява всичко и да го караш към големите успехи. Има ли нещо, за което съжаляваш, което остана недовършено? Най-голямото ми разочарование от бокс е медал от Олимпиадата. Никога не съм си мислил, че мога да стана световен шампион. Но винаги съм си мислил, че ще взема медал от Олимпиада. Не съм казал, че стана олимпийски. И то обаче то стана обратното. И това най-много ми тежи, защото през три олимпийски цикъла, аз бях 17 години в националния отбор в мъжете, винаги съм бил топ боксьор и нали, в топ 10 в света. Винаги съм правил всичко, което трябва, но изглежда олимпиадата беше, тя е някаква много по-сериозна политика и там не най-добрите спортисти взимат медали. Аз си спомням лондонската история. Там не беше спортно-техническо. Там, да. Там просто не ми даваха да победа. Ето за тези десни прави ви говорих, с които Детелин засипа съперника. Секунди на неизвестност, секунди най-тежките за всеки един състезател. 16 на 15 за Люк Кембъл. За съжаление, Детелин Делаклиев напуска без медал участието си в 30-та олимпиада. Направи го с достоинството на големия майстор, но все още домакинството в бокса означава много. Тогава приключи всичко в мене. После се опитах да играя, качих на 60 кг, после се контузих. От спорта взех много, но и много мизе. И спорта може да вземи само на тия, които се раздават до край. Аз 12 години поддържах 54 кг. 12 години. Да дойде някой да го направи, нали? Само от тия по-старите, там където последния набор отбор, които бяхме добрите, аз, Кобрата, Теревел, другите, които бяхме, Борето, Георгиев, Щилянов. 3 години преди Лондон, обаче нито съдии, нито политика имаше какво да направят на световното в Милано. И аз още не можах да си обясна. Как стана? Аз дори бях с херния в кръста. Ми стана. Излезнах, играх. Това беше моят момент. Аз съм първият българин с 6 срещи. 6 срещи. Една след друга с най-добрите боксери. Четвърт финал узбекистанец. Полуфинал кубинец. Вице олимпийски световен шампион. На финала с Руснак. Един след друг. И ми направи го. И това е, че след световното започна да тренирам повече, така или съм си мислил и тръгнах надолу. Дали направи грешка, имах покана за професионалния бокс от голям менеджер. В щати. Да, и пак заради олимпиадата. Викам, ще гона олимпиада, ще остана до олимпиадата. И не знам, така ми е било писано, така е станало. Но съм доволен от кариерата си. Може да имам още 1, 2, 3 медала големи, имам 6 медала от големи състезания. Дал съм много на българския бокс и продължавам да дам. Изминаха 13 години от тази титла. Помня, че когато ти стана световен шампион, чакахме 15. Колко още ще трябва да чакаме сега? Труден въпрос. Не знам. Не мога да отговоря. Дано да не са толкова с години. Не огрява всеки да стане световен шампион. Както не огрява всеки да бъде олимпийски шампион. Каза, че олимпиадата е един основен фактор и разочарованието от нея, разбира се, да слезеш от ринга. Това ли е основната причина? Ами,
При мен беше така, но за всеки един спортист е така. Според мен. Не може ти да си 4 години да олимпийски цикъл, да си скъсаш и накрая да отиш на олимпиадата и после какво. Те затова искат да ни махнат сигурно и от олимпиадата. Не може да се подиграеш труда на толкова хора, родители, треньори, на самия спортист. Аз в Пекин щях да ги удара, щях да ги убия от бой. Тогава точкуването беше друго, тогава беше моето точкуване. На защитите не точкуваха точки, само на чистите удари. Точка. Мачовете завършваха с по 3 на 0, 5 на 0, само на хубав чист удар. Мен не ме допуснаха. Аз излизам да играя последната квалификация, убивам го от бой. Той стана вице-олимпийски, направиха си финал в Лондон. Англичанина срещу ирландеца. Джон Невин. Аз говоря с по 3 точки, той само си пусни ръцете и той ме води 3. И как да го бе? Пекин не може да отида. После за Лондон отидох, всичко е подготвено. Аз какво мога да направя, че трябваше в схемата едно место надолу. Да не съм замедал с този Люк Ембъл. Аз го бих пред 6000 човека. Ми тропаха на главата нарочно, тропаха яко. Не мога да чуя нищо. Два рунда го държа, да не може да говоря с по една точка. И тогава се прибрах с облекалната, фърлих кецовете и всичко умря в мен за бокса. Всичко преключи. Може ли сега едни бъдещи успехи с всички тук деца, които са около теб и предаваш опита си, да компенсира поне някаква малка част от това чувство? Със сигурност да. Аз в момент компенсирам неща. То не е само дали ще вземеш медал, дали ще го научи. Идват майки и бащи при мен и казват така: детето ми е различно. Детето ми става сутрин, само си прави за ядане, само отива на училище, отговорен. Виждаш го как тялото му се променя. Нали? И тук се върши истинска работа от старата школа. Не сме от тия, дето там онлайн фитнес и път тренировки, път клекни, път клегни, път дай тия пари, път направи това. Какво дете беше? Как започна с бокса? С бокса съвсем случайно. Какъв бях? 25 кила и това е. Баскетбол, волейбол, футбол, игри. Беше ма страх от боксовата зала, това е истина. Смърдеше, гано тия, викам, тия глупаци вътре се бият, това му. Обаче отивахме и влезнахме вътре. Колко сте бе? Ако не сте 4, няма да се запишете. Нали? Те гледат да сме, да може да сме така горе-долу 4 човека, да може да ни пускат да тренираме, защото сега при мен идват малки, големи, аз не мога. Много трудно се работи, ние трябва да прави това, другия там. И аз заставя на огледалото, бе, това е гарда. 2 месеца на огледалото. Ма ние сега ще имаме състезания, занимават се. Тука имаш един треньор с една пръчка, помощника му. То крак, бам, през крака. Гледай там. Вики към 2 месеца, тук седа, правя гарда. Сега искат първа тренировка, знае всичко. Гледал Джошуа или гледал, не знам си кой, ме не става. Дойдат, позавъртат са малко и има момчета, които си мисля, като отива на стезанието и ще бъде шампион. И то било е така лесно, като някой друг спорт. Отива там масов спорт, децата им раздават медалите и тръгват. А тук си е бой. Те някои деца го разбраха. Това ли е разликата с тези години, да речем, и сега, когато ти беше дете и сега? Желанието за бърз резултат, липса на търпение? Сега е по-хубаво, защото намерил си зала, чиста зала, намерил си име, не само за мен, навсякъде в България, понаправиха, има имена, се занимават. Всичко ти е окей, хубав фанцук, хубави кецове, всичко е достъпно, да се облечеш, само желание да имаш, бе. И търпение. Не успя да станеш олимпийски шампион, голямата ти болка, знам го, но като треньор пък мислиш, че може тогава да оправиш това? Може. Може, всичко е възможно. Само да не стана много дърт до тогава. Че аз вече гона 40 години. Така че... Ей, всичко е написано. Това е, така си мисля. Ако ти е писано да се удавиш, няма да изгориш. Първо трябва да си
и човек, и да можеш да минаваш през трудности и да имаш хъс. Това е във всяко едно нещо.